Казвам се Соня Костуркова и съм от Котел. Искам да ви разкажа как започна вълшебството за мен. Когато бях малка, моята баба ни събираше около себе си, беше много сладкодумна и ни разказваше за котленките, облечени в атлас и джампес, на киприни, с гривни, с гердани. И така нейната баба, нашия град е горял 2 пъти и успяла в един себлен съндък да спаси няколко накити, които ни бяха подарени. Ние сме 5 внуци и така всеки има частица от това богатство. Постарах се да доближа моите носии максимално до автентичния вид, като съм ползвала материали, които са буквално от раклите на нашите баби. Дантелите са изплетени от тях и виждам, че колкото повече навлизам в тая материя, много имам да уча. И на времето хората са били много изкусни майстори, така че наистина е голямо изкуство и надявам се, че така ще мога до голяма степен да усвоя това, което са правили. Ще бъда много щастлива, ако успея да науча и частица от това, което са правили на времето и да предам на децата си. Мисля, че децата ни заслужават да знаят нашите традиции и да се докоснат до нашето минало. Много ви благодаря.